Има неща, за които си струва да се борим. За тези неща, за които си струва да се борим, са тези неща, за които си струва да се живее. Аз смятам, че всички тук сме тук дошли, защото искаме да живеем в нормална държава. В Софийския университет се събраха представители на различни университети от София. Взе се решение да излезем заедно. В петък, денят на будителите, ранобудните студенти излизат по улиците. Осигурете ни бъдеще тук. Искаме да останем.